Историята на Игор Тиаго е брутална и заслужава дори и Оскар. Бразилският футболист с български паспорт, благодарение на хъса си, желанието за победа и вярата си в Бога, започвайки по-ниско от дъното, в момента задминава по показатели дори Ерлинг Халанд, който е един от най-скъпо платените футболисти в света. А историята на Игор Тиаго не е много лека, като на 13 години вече е пулсирак и му се налага да работи по строителните обекти, за да помага на майка си в изхранването на цялото семейство. Бразилският гигант Крузейро му дава шанс да тренира и епизодични такива в първият отбор, докато не се стигне до 2 март 22 година, когато скаутите на Лудогорец решават да говорят сериозно с Кирил Домусчиев и компания, а те да го откупят, и тогава започва епопеята, наречена Европа за него. Няма да забравя това интервю, което каза, че българския футбол е класа над бразилския, нещо, което звучи още сюрреалистично за мен. Още дебют си срещу ЦСКА бележи, а никой няма да забравя тази глава за 3-2 срещу моите лески. Преди да продължи напред ти казвам, абонирай се за канала, иначе ще дам пари на комшията ти и ще почне ремонт още в неделя сутринта. След това една година по-късно идват Брюж за него, като вадат космическите и нечувани за нас 8 милиона евро за играч от FBet Лига. Да. Идва и дебюта, бележи още в него, но след това последват 9-10 мача на суша, но след това просто превключва на друга предавка и започва да наказва всеки един отбор в Белгия. Мач след мач, гол след гол. Има вид на завършен нападател, който не е излизал извън Европа. Тук говорим за играч, който има малко над 12 месеца в Европа. После идват и Брентфорд за него с космическите 37 милиона евро, а Кирил Домусчиев още пълни джобчето с комисионните от това. Започва старта в Англия не много леко за него с контузия, епизодични всъщност включвания в предходния сезон, докато всъщност 17 август или моят рожден ден миналата година, в откриващия всъщност матч на новия сезон, Тиаго ги започва. И като ги започна, няма спирка. Погледнете само играта му без топка. Умението да се откъсне от защитниците така прави всъщност лесно нещата да изглежда, че не е истина. Винаги е с крачка и половина-две пред другите. Играта му с десен крак, играта му с ляв крак, играта му с глава, умението да се позиционира между двама и трима защитници, дуспите, които изпълнява, не с една, не с две, не с три, също е доказал, че ги умее перфектно. Той е нещо средно между Айван Тони и Мбуемо. Според мен той е по-добра версия и дори от двамата от тях. А това е бразилски футболист, но има български паспорт. Защо го казвам ли? Как да кажа, той се отказа дори от Under 23 на бразилския национален отбор, за да оставя вратичка пред себе си, все пак да може да играе и някъде другаде. Къде е това някъде другаде, ще кажете вие. Единственият друг паспорт, който Игор Тиаго има, е този на България. И сега идвам, може би, малко тъпият ми въпрос към Гонзиньо. Обаче, след като сме натурализирали толкова много други играчи, които не бяха лоши като цяло, искам да те попитам, Гонзиньо, ти направи ли си труда да го попиташ да играе, или остави на Карло Анчелоти да бере всъщност труда и плодовете от този играч, който идва от Бразилия, забележете, през България. Отива след това в Белгия, от Белгия отива в Брентфорд. Само бъта и след това е всъщност Байерн Мюнхен или Барселона. Където всъщност ти очакваш Игор Тиаго да продължи кариерата си? Коментирай по-долу и се абонирай за канала.